Дочакахме и през 2024 година Airways in София. Прекрасното събитие предстои от 9 до 29, ако не се лъжа, ноември в София. При нас естествено Атанас Маев и Живко Желязков. Добре дошли. Здравейте. Здравейте. Много се радвам, че сме заедно по повод това хубаво събитие. С господин Маев ли да започнем, Живко? С вас ли? Как го усещате така? Според мен с господин Маев ще започнем. Дими, само да кажа, че днес е официалното откриване на 12-ти. На 9-ти и на 10-ти имахме съпътстващи събития. Подгряване на публиката, имахме гости от Португалия. Ние за това днес ви викаме за официалното, но всъщност реално си започна на 9-ти. Да, абсолютно. Да. И говорейки за Airwaves и снега навън, който валеше... Снега на спомена вали, да. Си спомних точно 6 години преди днешните събития, когато за първи път имахме възможност пък да домакинстваме голямото събитие на платформа Airwaves или 20-те най-изявени хореографии от селекцията на европейската платформа Airwaves, които в принцип се избират от близо 700 представления кандидатстващи, между 40 и 46 човека е журито, в зависимост от годината. И малко по-късно днес отново вали сняг и стартираме нашия фестивал, който е Airwaves в София. И защо Airwaves? Защото ние тази година сме подбрали част от тази селекция, която е топ 20 на избраните представления през миналата година, които да могат да ни гостуват и да срещнем българската публика с припознати имена и много интересни персонажи. Точно така. И кои са те? Следва логичният въпрос. Откриваме днес с немското представление "Къде са момчетата" на Йотам Плегет. Той пристигна вчера заедно с екипа си и ще представи една много добра своя работа, която е в нетрадиционно пространство, смисъл по принцип се поставя в физкултурни салони, но за съжаление в момента след рестрикции, цензура и така нататък, работата с училищата е малко по-трудна, затова ние в една черната кутия на сцена Дерида ще представим представлението. На 14-ти представяме Надин Гаспер, която е от Германия и Испания, с нейното представление Ре. Има още едно представление, което започва сред. Това е Reface на 16-ти. Reface е от топ 20 селекцията също, както и днешното представление, с което откриваме. А представлението на Надин е едно от представленията, което попадна в селекцията, която курира Живко заедно с артистичният екип, който направи останалата част от селекцията извън топ 20-те имена. Имаме за първи път в България гостува представление на Маркус Морал. Това е визитната картичка в танца на Испания. Благодарение на партньорството ни с Сервантес успяхме да обединим... Щом аз го знам, значи човека е наистина популярен. Маркус Морал е артистичен... Тесен специалист, ама ето този е звезда. Маркус Морал е артистичен директор на компания Веронал. И артистите, които де-факто ще представят представлението, те са автори, но те са и част от компания Веронал, но с тяхна собствена вече, с техен собствен почерк вътре в самото представление. Ще имаме представление от Перу, което се казва Луна. Ще имаме представление от Люксембург, което също имах възможност преди няколко дни да гледам отново на живо в Люксембург и да затвърдя очакванията, че това ще бъде една изключителна реакция към публиката. За какво става дума? Нищо не знам за люксембургския танц. Представлението от Люксембург, което току-що... не, това е Лос Перос, което тече, но от Люксембург представлението се казва Мегаструктура. И там единственият инструмент, който се използва за... Точно така, да. За изразяване това е самите им тела. Не се използва силата на осветлението или на звука, но се стига до една уникална виртуозност, която задава много въпроси също време за отношенията между хората, за възможностите и пречките, през които преминаваме.
Той е част от селекцията също на Живко и е част от топ 20. Да намесим и Живко и после пак да се върнем, че той така самотен седи тук, само го слуша. Да, за нас е изключително важно, когато правим подбора на представленията, които влизат в фестивала, разнообразие. Тоест това е нещо, което е водещо. Идеята е за тези няколко дни да покажем всъщност колко разнообразен е съвременният танц, колко различни теми обхваща и колко всички те са свързани с социален, културен контекст. Това е изкуство, което се прави тук и сега и двигателя за артистите са теми, които вълнуват хората сега в тези дни, така че... И е много важно да сме в крак с времето, нали? И това, което вие правите, всъщност ни дава тая възможност, което е най-важното за мен. Да, съвременният танц като цяло е изкуство, което отваря много, така помага на хората да преодолеят всякакви граници, да могат да възпитават в себе си толерантност. Нещо, което мисля, че като че ли ни липсва. Всичко това, което се случва напоследък, говорим много за тази липса, за съжаление. Никаква толерантност няма какво. Абсолютно. И така, че ние сме артисти, но от друга страна по някакъв начин ние сме отговорни и приемаме това и като мисия. Тоест да предлагаме на средата тук цялото това разнообразие, цялата тази свобода, която другите общества по някакъв начин се грижат за нея и успяват да развиват. И да я запазват. Защото има атаки и навсякъде, дори в най-просветените места по света, пак има атаки от някакви такива създания, но там има наистина една много голяма бариера, имаме една много голяма стена и повечето от тия неща са недопустими. Продължаваме напред, защото програмата е богата. Искам да знам и къде, на какви места, освен Дерида, разбира се. По принцип програмата се случва единствено и само на сцена Дерида. Да. Това е свързано с свободата да нямаме цензура, Точно така. По някакъв начин да не сме изненадани от неочаквани спирания да си повтаряме постоянно къде е, да. Че всичко си в Дерида, за да си знаят хората да не се... Като много интересна ще е датата 24 ноември, когато ние ще представим 2 представления за една вечер и едно от представленията е Фалшиви спомени на Ту Хонг. Той е виетнамец, но живее в Холандия от много години. И е също в селекцията на Airwaves, но в смисъл той е на 21 или 22 позиция, някъде там. Не прекрачил прага, но с изключително силно представление, което ние му даваме шанс. И то ще бъде представено в една вечер, заедно с представлението "Не ме забравяй" на португалският дует Катерина и Тяго, фамилиите не мога да ви кажа точно. Но това са артисти, които сме срещали на изключително много световни събития с силна движенческа култура и много си заслужаваше да ги поканиме тях в партньорство с Европейската фестивална асоциация, която подкрепя това наше случване тук в София. И съответно да не забравим да кажем, че също така сме събрали пъзела от много страни. Артистите от Люксембург пристигат с подкрепата на Култура Люксембург. Министерство на културата ни подкрепи, Столична община. Тоест, за да може да се случи един фестивал, ние сме събрали много ресурс на едно място. Да. И пак знаете, винаги с недохранването, което се случва, но няма какво да го дъвчем, защото вече омръзна като тема. Лично ми е омръзнало, но така да явно е, че, не е момента, има какво да си говорим, за да може да стигнем стандартите на фестивалите, които по някакъв начин срещат своите публики с събития, които наистина нямат, как да кажа, те са носителите на новото. Ние се опитваме да го правим това нещо и успяваме, но всяка година всичко е много на ръба. И то се случва благодарение в много голяма степен всъщност на точно тези международни партньорства. Като че ли в този смисъл границите те не съществуват, тъй като всички партньори от различни държави по някакъв начин взаимодействието е на лице и интерес на всеки един от нас към това какво се случва, да кажем, в Румъния
или в Германия, какви процеси текат и как се позиционират съвременните артисти, независимите артисти, е нещо, което е изключително важно. Дори и сега на последната среща на Airways, когато правихме селекция, нашите партньори бяха изключително заинтересовани за това да могат да разберат всъщност какво се случва, защото явно в Европа хората знаят как се развива в момента ситуацията и така. Буквално имам два въпроса, последни към вас. Всичко е ясно. Иначе разпределихме така или иначе. Програмата е много, много богата и публиката трябва да си вземе програма, да влезе в интернет. Има всичко е подредено, ясно, точно, дали да, любимо място, всичко останало. Първото, което аз искам да ви похваля за едно нещо, и това е което отчислението от билети в подкрепа на Ялта Арт Рум, което е един изключителен жест за оцеляването на това емблематично пространство. Василиян Винченцов ще ни гостува и другата седмица, защото това е наистина една битка за оцеляване на независимата сцена. И без това има толкова малко независими пространства за изкуства, че това, което правите, единствени, пак независимите, единствени правят това отчисление. Наистина това е нещо важно в символ на дано и много други хора да подкрепят, макар че се съмнявам, защото съм леко скептик в тия неща. И другото, което трябва да кажем е буквално две думи за нашите зрители за самото Airways, защото ние говорим колко е голямо, колко е значимо в план, но какво представлява то наистина някакси остава неясно. Да. Това просвещение да... Airways е платформа, която е създадена преди, мисля, че 27 години от Джон Ашфорд, който е тогавашният директор на пространството The Place в Лондон, известен емблематичен театър. И в момента, в който той решава да направи нещо повече за артистите, да ги покаже пред публиките по един начин, който според него те заслужават, създава фестивал в Лондон, който се казва Resolution. Започва да получава видеокасетки от цял свят с предложения да бъдат представени на този фестивал. И в един момент той събира свои приятели, с които да може заедно да си разпределят по някакъв начин работата и да направят така наречената преселекция, след което да ги огледат. Тези касетки стават все повече и повече и приятелите стават повече и повече. Приятелите са професионалисти от цяла Европа, с които той работи и има доверие. И по този начин те създават неформално началото на Airwaves. След което преминаваме към дигиталните носители, към възможността този фестивал да излезе извън Лондон. През 2011 година в Любляна е първото издание на фестивала Spring Forward, който започва всяка година да се движи от държава в държава, заедно с програматори от цял свят, които да видят най-новото в танца в Европа. И той е фестивал за откриващи таланти и за нови имена в сферата на съвременния танц. Така през 2012 година, ние 2011 година срещнахме Джон Ашфорд на първото издание на Spring Forward в Любляна и той каза: момчета, за мене картата на Европа е ясна, но това, което аз не знам и си признавам, е какво се случва в България. За мен е едно черно петно на картата на съвременните изпълнителски изкуства от гледна точка на видимост, от гледна точка на артисти. Малко по-късно влязохме в комуникация с него и той ни покани да станем партньори. Ние по това време заедно стартирахме, мисля, че заедно с вас. Точно така. През 2010 година. И оттам нататък започна тази някакси славна история, която днес празнуваме, откриваме. И завършваме разговора. Предлагам, ако искате. Не, наистина има... Това е. От тук нататък следва изкуството. Изкуство трябва да се гледа. Изкуство трябва да се гледа. В смисъл всички фестивали, които по някакъв начин се случват в София, особено от независими организации, те са носители на това усещане за идентичност, за свобода, за някак си да може да изразим себе си. И те са плод на изключително много усилия за да срещнем публиките. Така че днес от 7:30 на сцена Дерида на Цар Самуил 32 заповядайте, защото това ще е един силен старт на нашия фестивал за представления, които ще дойдат единствено и бъдат представени веднъж в София, на другия ден те си отиват. И нещо много важно, освен тези представления, че бъдат
представени. Всички артисти се съгласяват да се включат в работни ателиета с професионалната общност в България. Така че професионалистите, които не са разбрали, но все още имат възможност да се включат, свържете се с нас и може да се възползвате от безвъзмездно, безплатно включване в работните ателиета с наистина много големи професионалисти. Актив, който оставяме в страната по този начин също. На добър час на всичко. Поздравления за усилията. Естествено, че ще сме там и ще гледаме с голямо удоволствие. Благодаря, Живко. Всичко добро.